Има някой на прозореца. Наблюдавате. Дали пък вече не се е промъкнал в къщата? Трилърът Ловеца на зайци ще разкаже ужасяващата история за мъж с маска, който се сплутайва в сенките. Той ще проследи жертвата си, а когато вече тя е в капана му, ще я накара да страда, докато слуша любимите си детски песнички. Но сега срещу мистериозния убиец ще се изправи бившият криминален инспектор Юна Лина, който излежава присъда в затвор с високо ниво на охрана. Среща свободата си обаче, той ще трябва да помогне на полицията да спре жестокия убиец, познат като ловеца на зайци, преди да убие отново. А ще успее ли? Разберете в смразяващия трилър «Ловеца на зайци» от Ларш Кеплер.